Доскоро всичко беше толкова цветно, а сега есента чука на вратата. Тук няма врати, но когато почука на дърветата, листата започват какво? Да падат и се случват таинствени и необичайни неща. Не вярвате ли? Хайде да се поразходим. Сигурно днес ще се случи нещо необичайно. Изкара ми я кръв, бе, Вълчо. Прави тук. Гората отдавна няма вълчо. Толкова, че ти никакви животни не останаха, камо ли вълци. Избягал. Божечко, да не си избягал от зоологическата градина. Това си пробушен покрай пазача. Цял ден бягам. И сега съм гладен като вълк. Как позна? Нали съм лоска Вълчо? Ние, елфите, всичко знаем, но относно храната мога да ни предложа само малко жълъди и диви ябълки. Да не съм прасе. Виж, ако имаше нещо свинско, крехко. Вълчо, при хората те пратихме човек да станеш, а ти си останал пак същия. Слушай, Елфо, нали знаеш, вълкът козината си мени, нравът не, така че внимавай. Какво чувам? В края на гората някой пее. Отивам да видя! Може да става за ядене! Дали ви казах? Какво ли не се случва в гората? Наистина се чува песен, но това са трите братчета прасенца. Какво ли правят в гората? Да видим. Защото ако дойде Бумчо Вълчо, брат Купу, ти се много бежа
За това човек трябва да е присвидетелен. Но ние не сме човеци, а прасенца. Няма никакви костички. Предпочитаме да си играем, нали, братко? Разбира се. Ще остане време за игра, ако заедно строим къщичката, ако си помагаме. О, и аз сега си ме развалял. Той е глупав прасенец. Ние сме умни прасенца. Нали, братко пи? Умни сме. Да, много, много. Яни ми се бъркай. Яни ми се бъркай, гостя. Елко, ако искаш да си играеш с нас. Добре. Чао! Братчета, може да отидеш да